Това е каптажа явно на селото. Това е целият дебит на селото. Толкова. Една чешма. Това тук е над каптажа и ако от тук идва водата на селото, тук пият диви животни, има достъп, има следи диви прасета, което прави водата по-много направо опасна за пиене. Ако това служи за водоснабдяване, ето тук има някакви стълбове, явно на кога е било градено. Ето тук са следите от дивите животни. А тук се забелязва още някакъв каптаж, може би. Да. Просто той е отворен. Тръби. Стари етернитови тръби. Може би нещо като ето още стълбове. Тук е било оградено, за да няма достъп хора, но това е било много отдавна. Сега нито има мрежа, нито има това е. Това е каптажа явно на селото. Нещо като пречиствателна станция сега. Ще е водопадно. Това е целият дебит на селото. Толкова. Една чешма. Интересно.